Клинична хомеопатия, приложна материя медика, е дидактическо помагало с практическа насоченост, което ще бъде от полза в ежедневната практика на лекаря хомеопат. Като тук ще откриете лекарства, представени в пет рубрики. Тропизъм, критерии за избор, модалност, показания и обобщение и лекарствени взаимоотношения. Посочващи прицелните органи и системи на действие на лекарството, най-съществените характеристики на дадено лекарство. Изменението на дадени симптоми към подобрение или влушаване под въздействие на външни или физиологични обстоятелства, нозологичните единици, при които хомоопатичните лекарства могат да се прилагат самостоятелно или като допълващо лечение и лекарствените взаимодействия на хомоопатичните лекарства, както при описание на отделните симптоми, така и при терапия на остри или хронични заболявания. Клинична хомеопатия приложна материя медика е ценно помагало за всеки интересуващ се от приложението на хомеопатията в медицината, което ще ви позволи бърза ориентация при избора на медикаменти и лечението на множество заболявания и влушени здравословни състояния.